Какво става, хора? Аз съм PJ, a.k.a. просто Жоро. И събрах малко ресурси преди епизода. И сега, нали, малко ще гледам да събирам храна, защото ще си правя там други печки. С пенясика, баледара, ще си правим книги. Ако намерим село. Да си направим един меч. Това тук го запомних. Да си направим един меч, който ще бъде много як. Това е втори епизод на Giant Survival, който смятам да събирам храна и ресурси за пътуване, защото нали ще се изнасяме от тази каштурка. Ще търсим да обаям. Аре, къде си, бе, изрод? Тъй както и да ще убиваме те, които виждаме. Радвам се, че сме събрали две гледания за един час, защото ние нямаме никакви абонати и канал е създаден там вчера или зависи кога ще го кача, ако го кача утре миналия ден. Го кача днес вчера, да. Днес сме 9/4, смятайте. Това е Giant Survival, нали? Казах ли го? Не знам дори дали го казах. Не знам, май. Нищо. Спех се. И тук има още храна. Накрая, ако нещо ще почна да ги взимам с брадвата. Виждате, не съм много добър в PvP тук, защото едва ги оцелвам. Опс, тук съм спуснал пажала. От третия клип почвам да играя на Easy, неманско Easy. И от шестия почвам на Normal. И от Normal седя на Normal и ще паузирам. Тук сме хора, отново. Забравих колко време е бил на клип, само да погледна, за да си правя сметката. 2 минути, добре. Значи направим клип още 11 или там 12. Аре, ще бъде 12. Аре, бе, много... Селак. Ще направя бая печки и ще ги разделят тея опс. И сега ще направя една команда, която трябваше да направя. Game... Keep inventory. Тук бяха наширам да събираме и сега ми е гадно, че не съм скиларата. С тебе ще си имаме проблеми. И с тебе... Тук съм изписана пържоли. Бяха нямаме за сега. Може става още, защото като гледам тук просто да си пичевете. Падай, бе, нещастник. И ти... Да, прасето умряло. И така си събирам и XP, защото нали, ще хода и за диаманти някой епизод. Или ще е четвърти, или ще е трети. Надявам се това survival да го направя бая. Гледам по бая преди 20-30 епизода. Нали, зависи дали ми се снима, дали вече не ми е омръзнало, дали има какво да правя. Аре, бе! Да, хора, много ми лаги просто да погледна сетингите. Ще го направим на колко дига 80 понякога. Опа! Дали това ми лага. Да, за малко ще забие. И е готово. В смисъл, не лаги чак толкова. Натам е храната. После ще килна, за да стигна по-бързо до място. Фак, и ти ще ми тръгнеш да бягаш на обратно. Казал съм си в този акаунт, че няма да псувам, защото мисля, че така прецаквам клиповете. Никой няма да иска да гледа на някакъв карацар, тук където ме псува. Иначе там в първия ми канал няма да го казвам. Нали, защото ще се смети бая. Бая псувах и затова нямах никакви събове. Надявам се клиповете харесат. В момента, в който да ви кажа, че може да се абонирате, така ще ми помогнете супер. Нали, аз не искам да печеля някакви пари, дори нямам PayPal карта. Да оставя на 11 да имам PayPal карта. Аре бе, аре бе. Ето там виждам.
Това няма да им трябва. Но това има и крави. Имаме ябълки, които ще ги пазим, защото може да си правим или легове или голden епълки, които ще ги използваме за битки и суидър и такива. Ако има такива битки. Но майната сега, че не съм сходил за да гледам за честове, т.е. по-бързо да се намирам хома и ако има дънжени, от които мога да се направя експи, ферма. Тъм вече скоро ще се скъби. Тук има бая, парасет. Добре, то бая знам, че има вече доста животни. Тези другите, колко време си ползвам. То аз не съм ползирала това. Добре. Тук да оберем тези прасета и викам като... Убих го това добре, защото ми е зацепи. Добре, как може да ми се че така. Ей, това убиваме. И ей това и отиваме към тея. Тук да съберем малко кой, защото наша няма да не стигне за тези неща. Хубаво, че го видях, хубаво, че го имаше. Това също ще ми е нужен. И трябва да направим около 20 кол, защото бая ще я напечем. Хома ще ни остана малко, ама аз ще си направя тези 24 кол, които искам. И те да вземе, ще стане точно. Точно 24. Нали, аз съм оставил, да, остава само 12, че. Засекаме в последния момент. Да. 55 пържоли, като направим 60, може да се успокоя да отида. Защото искам да съм нацепен. Трябва да ядете само кашки и свински пържоли, за да сте баси нацепените батки. Разбира се, трябва да впивате малко и на спин. Това на спина е изключение на спина, всички го знаят. Те ще имаме около половин стак. И къде ще имаме един стак. Камешко и расишко и нямишко. Те дай да ги направим си на половин стак. Съм ги изпуснал. Добре, още една пържола, ако можем да дадеш, точно една. Да, ще ми даде 3 явно. Не. Добре, супер. Сега да потърсим крави. Ако има още някакви или ние всичките ги изцепихме. Добре, значи ще бъдем малко после към тема. Ете, малко и тях ще ги избием с брадата. Оп, не го лагише. Ладно ми и половина загубих. Мисля, че слезна долу, за да ми помогнеш да те убия. Ги убияте около, те ще ми станат към. Ще си опс, трябва да ходя да лягам. Ма няма то, няма да има зомбите в този клип. Това след малко, след около 4 минути ще спрем клипа. Пак ще кажа, надявам се клиповете ви харесват. Абонирайте се. То само това, то за мен. Само може да се абонирате в коментари, напишете не харесвайте, но се абонирайте. Или поне харесвайте, за да знам, че ви е харесал клипа и да се мотивирам. За да качвам още и по-често. Защото през една стария няма да мога много, ама събота неделя мога да качвам по 3-4 клипа. Добре, арекилвам се. Дали направихме геймрола. И отиваме тук, да спим веднага. Като ги сложим те да се препечат, може да направим още някоя глупост. И да... Да, 53 айрон. Сега е момента, в който да си направим един айрон сет. И панти. Не, няма да го слагаме, ще го сложим в честа. За да не се тоши.
Тъй ще направим още печки малко, нали, 4 или там, колкото станат за това количество камък. Аре да бъдат 6 аре. Какво толкова ще слагам в тези 6 печки, нямам се на идея. Просто ги правя да има пекарната на бай Жорко. Те разделяме ги по най-хубавия начин. Слагаме ги по най-хубавия начин. Още 2 не сме попалили. И така. И от всяка ще вземем по едно, за да сложим в това. Тъй. Тъй така. Вече сме готови с тази печка. Добре, пуснахме ги. И викам това да е за този клип. Нали, третия епизод ще бъде Explorer, четвъртия в мината. За да вземам това да го зацепа една кирка в главата. На тая. Не да я вземем. Отия да я сложа да се пече. Ще я разделя, нали, няма да сложа в една цела. Сега ще сложим по едно. Те бяха две. Мами. Мамо! Сега хистаме. Опа, тук доста се изпекли. Тук взимам от тук. Опс, пак още една. Тук и още една. Да. Опс, така. Тукс. Упс. Тук две. Охо, бая. Храна станахме. Тази храна доста време ще държим. И викам да спирам клипа сега, защото вече трябва да го спирам. И довиждане от мен и до скоро.